аз съм Флашинг, тук сме Борисов и това сме екипа, половината екип на Делакрафт. И да ви кажем едно нещо. Първо, че ще се избира мод, т.е. кандидатура до 15 август, от 12 до 15. Който иска да се кандидатира да пише на Skype Борислав Долна 129. Скайпа му ще е в описанието, т.е. на главния скайпа. И Борисов, майче, искаш да ви кажа нещо? Нищо не искам да казвам. Добре. Чао от третия главен. Да. Ай, чао.